Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Това е Посветил нас 9 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Здравейте! След като не успяха да изберат председател, депутатите днес ще направят нов опит. Продължават и разговорите по законодателните приоритети на парламентарните сили. Вчера стана ясно, че изборът на председател ще зависи от тях. В парламента вече е Десислава Маркова. От нея сега очакваме повече подробности. Първо да припомня за това, което и ти каза, че вчера не успяха да излъчат председател на 49-тото Народно събрание от две кандидатури, на Росен Желязков от ГЕРБ СДС и на Възраждане Петър Петров. След което беше предложено, след като тези две кандидатури не събраха мнозинство, беше предложено от Продължаваме промяната да също да предложат председател на Народното събрание и те да се сменят на ротационен принцип. И това предложение беше отхвърлено и се стигна до председателски съвет от 2 часа, който между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, да обсъждат това как да бъде избран председател на Народното събрание. Стигна се до това, първо да говорят за приоритети. Това очакваме днес да разберем дали този път ще има заседание, защото вчера не беше ударен звънеца и докато не бъде избран председател на Народното събрание, то не може да започне работа и не може да бъде гледан нито един законопроект. Все още няма и правилник на Народното събрание. Така че това дали днес ще има заседание, ние ще проследим, но вижте какво казаха на влизане доайенът на парламента Вежди Рашидов. Единият от номинираните за председател на Народното събрание Петър Петров от Възраждане, според тях също казусът стига само до там, че докато няма председател на Народното събрание, нищо повече не може да се говори за началото на работата му. Законът изисква първо председател и заместник председатели, за да могат да почват да взимат решения. Нормално, има конституция, всичко е описано там. Като папата, ще чакаме белия дим. Надявам се да има, разбира се. Готов ли сте отново вие да бъдете компромисната фигура, която ще събере подкрепа? Аз компромиси правя в името на народа, не правя компромис в името на политика. Все още продължава, тъй като заседанието беше прекъснато вчера, процедурата по избор на председател. Това трябва да приключи. И след това една от точките в дневния ред е проекторешение, което не е внесено от Възраждане за отмяна на Великденската ваканция, която се състои в 2 дни или 3 дни, ако не може памета. Ще го разглеждаме след като бъде избран председател на събрание, така че към момента това е дневния ред на петъчния пленарен ден. Днес се надявам следващата стъпка да бъде направена с излъчване на работните групи от първите две политически сили, от нашите и от ГЕРБ, да видиме в детайли законодателната програма, която вчера я заложихме като някаква основа, за да се види дали този вариант с ротационното председателство може да сработи с реален смисъл и този смисъл да бъде важните закони да бъдат прияти, включително и за разследването на главния прокурор. За сега по-вероятно изглежда днес заседание да не се проведе, въпреки че депутатите трябва да влезат в зала. А за кога ще насрочи доайенът следващото заседание на Народното събрание, предстои да разберем. Десислава Маркова, основарите от Народното събрание. Обира на денонощен офис в столицата тази нощ. Инцидентът е станал около 1 часа и 30 минути, съобщиха за БНТ от МВР. Крадецът не е бил въоръжен, но е заплашил служителката и е задигнал оборотът. Няма пострадали, извършителят се издирва. В последния работен ден преди великденските празници полицията започва засилени проверки, ще се следи за пияни и другирани шофьори. Очаква се и засилен трафик. Празничното пътуване тази година може да отнеме повече време от обичайното. Заради ремонти по основни пътни артерии се очакват етапи. Стесняване на платната за движение, ограничение на скоростта и въвеждане на заобиколни маршрути има на магистралите Тракия, Струма и Хемус. Стеснение заради ремонтни дейности има и в района на Ихтиман, Пловдив и Стара Загора.
етапи се очакват и на автомагистрала Хемус. На 15-я километър на излизане от София пътят е стеснен поради асфалтиране. Движението в района на виадукта преди тунел Витиня е затруднено заради ремонти. По автомагистрала Струма шофьорите също ще трябва да се съобразят с скоростни ограничения на места до 70 км в час заради лоша асфалтова настилка. Близо до изхода за Пернишкото село Студена движението е ограничено дори до 50 км в час заради подготовка за ремонтни дейности. Днес е Велики четвъртък. На този ден се припомня тайната вечеря на Исус Христос с апостолите, на която Божият син дава на своите ученици последните си духовни напътствия. Пророкува смъртта си на кръста и посочва, че един от тях ще го предаде, за да бъде съден, измъчван и разпнат. На днешния ден по традиция се боядисва първото яйце. То трябва да бъде червено. С него се прави кръстен знак върху челата на децата, а после и на всички останали от семейството. Яйцето се оставя на страна от другите и се подменя с миналогодишното, което досега е стояло в къщата, за да носи здраве, радост и щастие на нейните обитатели. У нас по традиция на Велики четвъртък се заместват и козунаците за празника. Още новини ще откриете на сайта ни bntnews.bg. Следващата емисия посветил нас е в 12 на обяд. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.